Welcome to the new Camtasia studio. Весо, имаш ли канела? Да, за мое съжаление в изобилие. Не мога сам. Къде е канелата? Скарава пек шпия канела. Вода. Нека се дава и по-пито. О, много обичам аромата на канела. Сип. Да, бе, брат. Не си, че накрая ще го... Дай да снимам. Приготви се вода. Чай, аз ще ми го сипа. Чакай, ще пия съм жадна. So shiny. Дай я да пия. Нариш много вкусно. Нали? Обаче е нагадна вкус. Дай да снимам. Чакай. Чакай, бе, чакай, бе. Чакай, бе. Чай се върнеш. Давай. Дай на снимката. Ако ще драйфаш, викаш. Искам право да го правя само така. И после си е глътна. Да, да. Добре. Къде е вкусно? Между тук идеш повече става горчива. Да, знам. Казах ти, че да, бе. Пий вода бързо.